Здравейте хора, добре дошли в канала Smartphone BG и добре дошли в SmartCheck, предаването, в което ще се запознаем с най-новите новини в света на технологиите. Днес ще започнем с това, че Gemini, който е AI асистентът на Google, вече е наличен за сваляне като програмка в Google Play Store. А какво може да прави този AI асистент ли? Ами буквално всичко, от което имате нужда. Например, може да го попитате за ефтини места за хапване в града, в който се намирате, или пък откъде най-близо може да си хванете метро, или пък да ви навие аларма за утре в 6, или пък какво е времето днес, или какво ще е времето след 1 час и така нататък. Той също така следи какво точно правите на телефона си и ви дава предложения, с които се опитва да ви улесни. Получихме и първите официални маркетингови материали за новите Z Fold 6 и Z Flip 6. Всъщност получаваме само една снимка, която идва от сайта на Samsung Казахстан. Тя обаче е напълно достатъчна да събуди в нас чувство за това точно как ще се усещат тези телефони. Както виждаме, те ще са по-квадратни, с по-остри ъгли от своите предшественици, който дизайн наподобява този на S24 линията на Samsung. Тези телефони ще бъдат обявени официално от Samsung през следващия юли месец на 2024 година. От Honor съвсем скоро ще пуснат на пазара едно доста интересно сгъваемо устройство. То ще се казва Magic V Flip и ще дойде с този много интересен външен дисплей. Този дисплей ще е максимално разпънат до ъглите на устройството и ще обгръща даже и камерите му. Това е нещо, което вече сме виждали и ще продължим да виждаме в Motorola Razr сгъваемите телефони. От Asus официално пуснаха устройството, което ние в SmartCheck загатвахме, а и те ни загатнаха в предишните няколко седмици. Говоря именно за ROG Ally X. Това е техният най-нов и най-мощен портативен геймърски компютър. Това е подобрена версия на базовия ROG Ally, която между другото няма чак толкова големи промени в производителността. Най-голямата промяна тук е в големината на батерията. За да сме по-конкретни, тя е двойно по-голяма от предишния базов модел. От 40 вече е 80 Вт-часа. Разбира се, че имаме и други подобрения по хардуера, като например малко повече и по-бърза RAM и по-бързо SSD. Ще повдигна една тема за новата Xperia на Sony 1 Mark 6. Много хора малко понахраниха и малко я критикуват, защото нейният предшественик 1 Mark 5 от миналата година получи един феноменален 4K дисплей. Тази година новата Xperia 1 дойде с разтеглен Full HD дисплей. И да, много хора помислиха, че това всъщност е даунгрейд спрямо миналогодишния модел. Ами, всъщност не е така. Първо, миналогодишната Xperia не беше с LTPO дисплей, т.е. можеше да превключва само между 120 и 60 Hz честота на опреснение на екрана. Новата Xperia обаче е с LTPO панел, който позволява на екрана да превключва от 1 до 120 Hz. Това, разбира се, помага много за икономията на батерия. А и второ, този 4K дисплей си беше overkill още от самото начало. В смисъл, не можеш да забележиш чак такава голяма разлика на толкова малък дисплей. А и да не говорим, че новата Xperia е по-добра в абсолютно всички други отношения, като например живота на батерията, скоростта на зареждане, производителността на процесора, камера и така нататък. Да, определено пикселите в дисплея са доста по-малко, но разликата не е чак толкова фрапантна. Даже повечето от вас изобщо не биха я усетили. Между другото, вече е официално, че през юли месец тази година официално ще получим Apple Vision Pro на пазара. Във всички статии, които четох, говорят за интернационалния пазар, само където много добре знаете, че тук в България сме последна дупка на кавала и изобщо не се знае кога ще получим Apple Vision Pro. В интернет също така започнах да засичам доста съревнования между Google Pixel 8a и Google Pixel 8. За тези от вас, които не знаят, Google Pixel 8a е най-бюджетното телефонче от 8-та серия пиксели. Той излезе съвсем наскоро и вече доста хора го критикуват, че цената му е недостатъчно съобразена и е малко височка. Ловката тук е, че от тези сравнения виждаме, че между Google Pixel 8 и Google Pixel 8a разлика почти няма. Само че Google Pixel 8 е по-скъп. Google Pixel 8 си е по-висок клас телефон и това ще се усеща в ръката. Най-много ще се усеща в рамките на дисплея, защото рамките на Google Pixel 8a са огромни. Само че батерията на Google Pixel 8a държи малко повече. И тук вече си задаваме въпроса, кой от двата телефона всъщност си струва повече? За да си отговорите на този въпрос, ще ви препоръчам да отидете да гледате сравнението на тези два телефона, което са направили от GSM Arena. То е много добро и ще остава линк за него в описанието. От Nothing изнаха ново устройство, което обаче най-вероятно няма да дойде под името Nothing. То най-вероятно ще дойде под името CMF
което е суббранд на Nothing. Това ще е първия CMF телефон и то ще е бюджетно устройство, което ще дойде на цена от около 600 лева. Тази информация обаче не е сигурна, защото тя е следствие от няколко криптирани поста от Nothing. Съвсем скоро ще получим Samsung Galaxy Watch Fan Edition. Това, както може би се досещате, ще е бюджетен смарт часовник от Samsung. Това според мен е супер умен и адекватен ход от Samsung, защото адски много хора искат да навлезнат в света на смарт часовниците без да изхвърлят супер много пари. А и статистики сочат, че този пазар расте адски много в момента и най-много се купуват точно по-евтинки такива устройства. Аз лично вече нямам търпение за 10 юни и за това да видя какво от Apple са ни подготвили като апдейт на техните операционни системи. В интернет ежедневно излизат нови и нови слухове за новите апдейти, особено в iOS 18. Това, което аз може би най-много искам да видя и за което най-много нямам търпение, е апдейтът в настройките на iPhone и в контрол центъра. Контрол центъра е мястото, което се появява, когато слайпнете отгоре в дясно на iPhone си, където се намират бързи настройки за включване и изключване на Wi-Fi, Bluetooth и за увеличаване и намаляване на брайтнеса или на звука. И като цяло нямам търпение за точно тези апдейти, които са вкоренени в ежедневното използване на тези устройства, а не в отделни апликации. А и също така нямам търпение и за новия изкуствен интелект на Apple. Изтече и доста интересна информация за новата 16 серия iPhone, които ще видим през тази година. Информацията, за която говоря, е свързана с размерите на тези устройства. От нея можем да съдим, че новите iPhone ще бъдат малко по-големи всъщност от своите предшественици. Това нещо е много интересно, защото разлика в размерите не сме виждали още от iPhone 12. HTC също така тизнаха ново устройство, което ще пуснат на 12 юни. Говори се, че това устройство най-вероятно ще е новото U24 Pro. А за тези от вас, които използват Spotify, честито, абонаментът за него става по-скъп. От Spotify разбира се, че ще кажа, че това нещо се случва заради инфлацията, само където всички знаем, че е с цел да изкарват малко повече парички. От Intel обявиха нова архитектура за процесори, която те наричат Lunar Lake. Тези процесори ще влезнат на пазара до края на тази година и ще захранват основно лаптопи. Те ще са основен конкурент на Apple M чиповете и на Snapdragon X Elite чиповете. Това е много интересна новина, защото на този пазар вече има адски много конкуренция и съвсем скоро можем да получим свръхмощни Windows лаптопи, които да издържат на батерия цял ден, точно като Apple-ските лаптопи. Но може би най-интересната новина за тази седмица е, че получаваме нови десктоп процесори от AMD. Говоря именно за AMD Ryzen 9000 серията. Както всяка година, когато тези нови Zen 5 процесори дойдат при нас, ние ще им направим тестове и ще направим видео за тях. Така че се абонирайте за канала на Desktop.bg, защото точно там ще бъде качено то. И така, благодаря ви, че останахте до края на това видео и че тази седмица също избрахте да гледате SmartCheck. Не забравяйте да се абонирате и за този канал, канала на Smartphone.bg, ако ви харесва нашето съдържание. Чао от мен и ще се видим пак скоро!